я. Карай там. Что ли вы? Да. А така да е папутката бъде. Голям шофьор. Голям шофьор, голям шофьор. И бил майта голям шофьор. Браво, брачет. Голям шофьор. Голям... Венци! Голям шофьор, браво, брачет. А така, контра... Вечер дръпти с венци. Газ малко, газ да изправим автомобиля. Газ, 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 газ. Чисти, чисти, майка ти да еба, изрод мръсен да еба. Чисти, как не ва изсрам, бе? Как не ва изсрам, бе? Само във Варна го има. О, щяхме да минем, бе, брачет. Щяхме да минем, бе. Заде? Щяхме да минем, бе. Той ще го изтриме. В записа. В Ютуба. В Ютуба, като го пуснем, ще го изтриме. Това е на Твитър Фейлъра. Фейлър ли? Фейлър. Как фейлър, ма? Кой означава фейлър? Тонал. И в момента сме по пътя за Тополи. Никога не сме такова. Фейлър няма при нас. Браво, в нашата рода няма фейлъри. Браво, брачет, дръж му! Дръж! Дръж му! Голям шор. Голям шор, голям шор. Сега пък по е. Дай газ, брачет. Какво на капка? Ма, брачет, миналата година караш по-добре. Та си Вилина ли ти пречи? Кой ти пречи? Ако ще караш, караш. Брака му иба майката. Дърпам му ръцата. Ти си я дръпнал очите. Аре, да и пай пък. Абе, давай газ, бе, братан, какво те е страх, бе? Сколько ти колата? Не ме е страх. Аз знам, че не те е страх. Колко ще се сърди? Мито, звъни ми този човек, да съм да го прибираме. Добре, кажи му половин час поне. Как ще го кажа половин час? Къде да? Ти знаеш къде сме, ли, човек? Ало. Да. Кажи му, че сме на кръговото на метро, поне едно. Добре. Да. Добре. Да, знам. Добре, чао. Давай, брачет, нищо, пътя е голям. Нема, той се прибрал човека, така че Митьо, искам дрифт, мътъвче. Казай, бе, баб! Така може да увъртим просто. Ма мокне, ма! Няма да се увъртим никога. Ебе, как С брачета. Браво, брачет! Дай телевизора на мене и тихо. И се дръж здраво. Дръж се здраво и се дръскай, здраво, не се пускай. Ами да се спираш и икона. Млъкни, ма. Кой да не от френски? Няма да те стика нищо. Не, моя е от американския. Значи не е от френски. Ти се трябва да го Значи само с плеска. Дай. Да свили малко, е кавал. Чакай да си малко ще стоиш да пътя. Не може да се... Така как си представят не може. Как става? Дай, дръж контра. Той е повлето някакво... То кръговото тъмно е. Те тъшак ли си правят? Кръговото тъмно. Кой ще кара ми? Как да е дяло? Как да не се вижда пътя? Той е изчистено. На кръговото къде си? На метро. Не ти хирлика въртим това? Браво, браче, дръж вратата, дръж! Ах да еба! Няма бордюри, ма. Има. Цяла Варна няма бордюри никъде. Кофти е. Дай, брачет, дай, още дръпни малко. Така, ай, оп, дай. Сряхме се в пяспата, дай еба майка си, дай еба. Пусни, че така. Тие полицаи са глеска как прента, бе. Къде са? Не знам нашата полицаи. Глеска си да се спираме. И спираш ли? Спираме, да прента, бе. Къде си полицаи? Там. Направо от полицията проблеми. Къде ги не виждаш так на габарит къде? Я идем да ги поздравим. Ако ще спреш, че заем, че? Ай, че за ако ще ми спреш? Ще дадем спреш. Много ще минал так гонят. Ще гонят, къде ще гонят? И веднъж така казах. Ама, ти направо почта, ма ти пресираш вече. Ще скуча този телефон и се върна кола пред колата, да се издържа, е била майката.
Не знам, ма наистина те с ударя и сигурно умират. Ръката ми дете е тук изтръпна, брата. Гръмста, Да, да, стъпал Така е кълцова просто.